Здравейте, аз съм Стоян и защо вчера нямаше хвоя? Заснех едни клипове, обаче, тъй като не си бях пуснал микрофона хубавия, защото това сега е от камерата, чуваше гадно и ги изтрих без да искам. Сега отивам до магазина, затова не мога да взема хубавия микрофон и реших да започна влога от тук. Дай ще сега се видим отражението в стената, ето може да видите. Тук се виждам. Да, това е моя снимка. Футболист. Да, може да чувате малко триенето това. Може да го чувате гадно, но какво да се прави, просто така е. Някой ще пита, носиш ли чува? Да, носа, но просто не се налага. И аз не искам, но просто не се налага така. И да, сега отиваме да пазаруваме. Между другото, днеска е петък, утре също ще има влог и ще се видим сигурно после. Чао! Сега започваме с клипа. Ето, чувате ме от хубавия микрофон. И да, здравейте, аз съм Стоян и за какво ще си говорим днес? Днес ще си говорим за музиката, защото има много влогъри, които са така те първа започват като мен, които не знаят, че ако използват всякаква музика, каквато и да е, ще имат копирайт. Момент малко колата, за което много съжалявам. Така. Това стива малко се клати за това казах, че клатя. Така. Но те не знаят, както казах, че копирайтната музика може да се осъдат за копирайт и има много такива песни, сега няма да споменавам. На всички изпълнители са копирайтнати, а тези, които са електронна музика, то не само електронна, които са повече мелодии, не са копирайтнати. И сега ще ви кажа за кого може да се абонирате, за да слушате и да си ползвате в клиповете не копирайтната музика. Това е на... Той не знам дали са един или дали са много на No Copyright Sounds, този канал. И сега ще говоря за точно една песен. И сега ще чуете цялата част от нея. А песента си казва Div Kif, това е на Div Kif, Invisible, която е не е копирайтната. Така че може да се използвате клиповете. И аз сега ще използвам, ще я пусна да я слушате. И това е много лошо, защото хората ми преценяват, че така могат да бъдат осъдени, не се замислят, а това е много лошо. Ако виждате това, това е парно, но ние не го ползваме, така че както и да не да продължаваме. Хората не си дават сметка, че е лошо да слагат копирайт, копирайтната музика, и аз познавам много такива хора, които ютубъри излагат. Затова ви се моля, не слагайте, защото е много лошо. И да. Така. Ще сложа началото на влога, вие го видяхте. Да, вие сте видяли. И да, днеска имах 6 часа. И от преди малко бях да снимам малко клипове и да имам за напред да снимам. Не знам дали се чувам добре. Надявам се да се чувам добре. Ако не знаете, това ми е микрофона. Телефона, реално е това. Малко фокусиране. Да. Той е Lenovo A7000, ако някой иска да знае. Прави много хубави клипове. Но просто сега аз го ползвам като микрофон, защото микрофона е много хубав. А пък вие в началото на клипа ще чуете този, който е от камерата. Колко пръщи и гадно се чува. И просто това аз избрах този да ползвам, защото е нищо, че сега леко ми чувате ръцете и как. Момент малко преди да покажа. Ето това ви питах дали виждате. Ето това е тук. Това е тръбата за парното. И да.
обаче малко разместих камерата и статива. Така, да. И това е много лошо, къде ви защо. И ви моля, не го правете, защото така, първото, което е, може да, ако сте малки, може да и на вашите родители да направите проблем. Могат те да бъдат осъдени. Много неща могат да станат. Не е приятно. Особено за тях, което е приятно, защото ако на вас се случи нещо такова, те ще са зле. И да, искам да ви кажа, ако клипът ви хареса, абонирайте се, лайкайте, и ще се видим в следващия клип.